Петите поред парламентарни избори отново доведоха до патова ситуация. Две политически сили с почти изравнени възможности. Превесът на Герб обаче не е за пренебрегване. Това мнение изрази бившият служебен премьер и член на НДСВ професор Огнян Герджиков. А, аз мятам, така макар и умерен, все пак съм пис, а, оптимист. Смятам, че Герб ще се умеят да направят коалиция с БСП и с ДПС. Това ми се струва така реалистично. Не, че това ще бъде кабинет, който ще изкара пълен мандат, дано бъде опроверган, но все пак ще бъде едно начало и дано да бъде поне до местните избори. Според професор Герджиков, продължаваме промяната демократична България не са оправдали очакванията и своите, и на избирателите. Разочарование от действията на първите две формации след изборите на 2 април изрази и бившият омбудсман и член на коалиция Левицата Майя Манолова. Герпи, продължаваме. Промяната са двете страни на една и съща монета. А, следващото правителство и парламентарно мнозинство а, ще са провоенни и всячески а, ще се опитат да въвлекат България в, а, в тази война. Според Манолова не е изключено БСП да участва в управляваща коалиция, но това би било против волята на левите избиратели. Ако има кабинет, той ще бъде е, в контекста на коалиция на войната. Те и не крият с какво ще се заемат първо, като най-важно, с е, допълнително снабдяване на Украина с оръжие. Няма социалист, който да иска да участва в управление с ГЕРБ и ДПС. А според професор Герджиков, Украина трябва да бъде подпомогната, но не непременно чрез въоръжаване. И не смята, че сценарият кабинет на младсинството би имал успех у нас. Но това е просто ще бъде на глинини крака. Така че не съм привърженик на, на, подобен сценарий. Вече на хората така има мръзна месец през месец да ходят дурните. И затова избирателната активност виждате каква е. Не може да стигне 40%. Според професор Герджиков липсата на санкции за хората, които не дават своя глас на изборите, срива доверието в правовата система.